Апелативната комисия, след като разгледа жалбата по същество и се запозна с изисканите допълнителни доказателства, констатира, че наложеното наказание е за повторно нарушение на член 37, алинея 1, точка 4, буква Б, предложение 1, като за първото нарушение е наложено наказание от дисциплинарната комисия на 31 август, това е 8-я кръг, предупреждение за лишаване от домакинство. Решението на дисциплинарната комисия е за две срещи, лишаване от домакинство, е обусловено от обстоятелството, че имаме прекратяване на футболната среща за 18 минути и хвърлени предмети от публиката на ПФК ЦСКА АД, град София. След като направи разисквания, апелативната комисия се запозна и изслуша жалбодателя, реши на основание член 62, алинея 3, във връзка с член 6, алинея 1, член 16, алинея 2, от дисциплинарния правилник 22-23 година на Българския футболен съюз, изменя решението на дисциплинарната комисия от 2 май на ПФК ЦСКА София АД, като отменя наказанието забрана за игра пред публика и потвърждава наказанието лишаване от домакинство. ПФК ЦСКА София АД, град София, трябва да изпълни всички изисквания на член 30 от наредбата за първенствата и турнирите по футбол в системата на БФС за сезон 22-23, който урежда задълженията на футболните клубове, когато имаме лишавано домакинство. Искам да ви кажа, че всъщност на практика с това решение апелативната комисия частично е уважила жалбата на ПФК ЦСКА АД. Колеги, заповядайте с въпроси, ако имате, разбира. И само ще ви помоля да се представите, че в тази обстановка не може да се виждаме много добре. Раница Караджова, Дарик Радио, с по-прости думички, ЦСКА Черно море ще се играе ли пред публика? ЦСКА Черно море, ПФК ЦСКА АД ще играе с публика, ще играе матча с Черно море. Член 30, за който казах, че трябва да бъде спазен, изисква за първа лига отстояние 50 км. Като в целия член има изискване, че трябва в 24 часа да предложат на спортно-техническата комисия два стадиона за одобрение в близо до София отстояние на 50 км. Други въпроси? Иляна, БНТ, имаше ли как това решение по-рано да се преразгледа на дисциплинарната комисия още за матча с Ботевраци или нямаше такава възможност? Искам да ви кажа следното нещо. Апелативната комисия във всички свои решения сме се ръководили от два принципа. Първият принцип е безпристрастност и втория обективност. Защо? Защото ние знаем и си даваме сметка, че нашите решения са окончателни, което означава, че ние трябва да бъдем много прецизни. Дисциплинарният правилник казва, че апелативната комисия разглежда жалбата в 7-дневен срок. Жалбата пристигна в апелативната комисия в четвъртък след обяд и в петък имаше насрочено веднага заседание.